Toshiba представи три таблета от серията Excite за тази година. Устройствата носят емблематичния дизайн на компютрите на компанията и се отличават като доста привлекателни. Excite Pure е семпъл и носи усещане за завършеност. Корпусът му е изработен от поликарбонат и тежи само 598 грама. Рамката около дисплея е достатъчно широка, за да може спокойно да го пипнете с пръсти, без да натиснете нещо по менюто. Дисплея на този таблет е 10,1 инча с резолюция 1280 по 800 пиксела. Тук имаме около 149 пиксела на инч, но въпреки това картината е доста добра. Всички знаем, че таблетите не се хвалят с голяма гъстота на пикселите, но все пак това е 10-инчов екран, в който няма да забиете поглед от много близко. От Toshiba са използвали LED Blacklight IPS LCD дисплей и спокойно може да кажем, че цветовете са приятно наситени и живи. Дори погледнат под 170 градуса дава добри ъгли на виждане, макар картината да не е толкова забележителна, колкото я представят в рекламите. Има и недостатък, който се проявява на открито, но тук всички се предават. Може да забележите и отражение на обектите около себе си, което е много неприятно и объркващо, но няма как да се избегне. За да компенсира малко това, от Toshiba са добавили и Resolution Plus технология, за да повиши качеството на съдържанието с стандартна разделителна способност към HD качество. Може да ползвате и технологията Adaptive Display на Toshiba за автоматично регулиране на яркостта на дисплея и цвета в зависимост от осветлението на околната среда. Excite Pure идва с чист Android и за това говори и името му. Почти всичко е стоково и напомня за моделите от Nexus серията. В нашия случай имаме Android 4.2.1 Jelly Bean, по който от Toshiba имат малки намеси. Производителят е добавил Media Player и файлов менеджер, който всъщност е доста удобен за ровене по вътрешната памет и улеснява обикновения потребител. Други приложения, които ще видите, са такива за четене на новини и книги. Забелязват се и някои други по-популярни като Evernote, Amazon Kindle и Netflix. Също така имаме Update Center и User Guide, които определено ще се от полза. Без съмнение, една от най-забележителните функции в този таблет е Multiple Users. Чрез нея може да персонализирате устройството както пожелаете вие, а ако искате да го ползва някой друг, просто създавате още един профил. Уведомителната лента тук е разделена на две. В едната виждате всички нотификации от приложенията, като можете лесно да ги премахвате чрез плъзгане в едната посока. В другата имаме бърз достъп до бутоните за Wi-Fi, Settings, Bluetooth и така нататък. По отношение на звук, от производителя са направили много подобрения, за да може да изживеем филма, който гледаме, с уникално качество. Таблетът има два стереоговорителя, разположени от двете страни в долната част на устройството. Прикрити с масивни решетки, те наистина имат доста чист звук. За това допринася и DTS Premium Voice Pro. В настройките имаме отделно меню с доста опции за увеличаване обема на гласа, както и фоновия звук. Audio Enhancement технологията на Toshiba ще се погрижи за баланса между глас и звука, който се чува на заден план. Тя предлага и отделно меню за персонална настройка. И тук обаче имаме един недостатък, който ще забележите при ползване. Той се изразява в разположението на самите говорители. Поставяйки ги в долната част и то отстрани, прави малко неприятен момента, когато трябва да държите таблета. Може би разположени фронтално щях да имат далеч по-голям ефект и удобството при работа щеше да е много по-голямо. Excite Pure разполага с две камери, предна 1,2 мегапиксела и задна 3 мегапиксела. От компанията не са наблегнали на частта с камерите, но въпреки това снимките са приемливи, като се има в предвид класа и цената на устройството. Това е може би най-слабата страна на този таблет. Хардуерът е добре подсилен, за да може да се справи и с по-големи натоварвания. Още повече, че и създаването на няколко потребителски профила товари допълнително. Excite Pure е снабден с NVIDIA Tegra 3 чипсет и 4-ядрен 1,2 ГГц процесор. Оперативната памет е 1 ГБ, а вградената е 16 ГБ, като може да се увеличи до 32 с microSD карта. Представянето на таблета е добро, а работата по менюто е гладка. На него може да играете и някоя и друга по-тежка игра, но не се очудвайте, ако забележите леки засичания на моменти. Батерията на таблета също е много добра. Може да издържи около 12 часа гледане на филми при 50% настройка на яркост и звук, без да е включен Wi-Fi или нещо друго. Toshiba Excite Pure е бюджетният представител от серията и не може да искаме нищо повече за цена около 500 лева, но следващите представители, които ще ви покажем, определено има какво още да ни покажат.